Здравейте отново от Bowen Autocredit. Не знам какво беше, дали е циганско лято или продължителна есен, но е факт, че тя свършва вече и броени дни делят от минусовите температури, с които ще се сблъскаме, особено нощно време. Много ще е неприятно сутринта да се опитаме да запалим колата и да тръгнем за работа, но тя да не пожелая да тръгне и затова може би е време да направим една така зимна подготовка. За целта съм дошъл в сервиза на Мици, който ще ни обясни по-подробно какви операции трябва да спазим, за да сме подготвени за зимата. Много водачи смятат, че зимната подготовка се изчерпва с смяната на гумите и всичко е готово. Според мен това е само началото на зимната подготовка, така че и за гумите има някои особености. Първо, че не само трябва да бъдат зимни, но трябва да бъдат и достатъчно качествени. Това е първото нещо. Второ, след смяната на гумите винаги обръщате внимание след един пробег около 50, 100, 200 км да няма разкладване на закрепващи елементи, болтове или гайки на колелетата, тъй като това е често явление, особено при автомобилите с леки джанти. И последният съвет относно гумите да се проверява по-често налягането в тях, особено в началния период след смяната, тъй като при монтажа и демонтажа често се получават пропуски или недобро прилягане на гумата към джантите. Дефектирали вентили и така нататък. Как трябва да започнем сега процедурата по подготовка на колата за зимата, за да не останем изненадани от нежеланието и да стартира някоя сутрин? Значи първото нещо, което трябва да проверим, тъй като зимно време часово денят е много по-кратък от нощта, е осветлението на автомобила. Под осветление се разбира не само светлините като фаровете, но осветлението на номера, стоповете, мигачите и всички видове други осветлителни прибори в автомобила. Второто нещо, хубаво да се подложи акумулатор на един тест, тъй като в наближаващите студове акумулатор може да ни остави в най-неподходящия момент. За съжаление, този тест ние не можем да го направим в домашни условия, хубаво да се пусти сервис. Специализиран сервис, който разполага с апаратура. С уред, който може да извърши това измерване. Хубаво изобщо да се пусти сервис, в който да се провери запалителната система, работата на всички електроуреди, да се проверят задължително работата на парното, разпределението на топлия въздух в различните посоки, да се провери състоянието на нагревателите на задното стъкло, на огледалата, където ги има, дали работят, дали са изправни. Това някои от автолюбителите също притежават такъв уред, който може да измери температурата на дадена повърхност. Но по този начин може да се провери, след като се включат нагреватели, след известно време дали имаме нагряване на повърхността, примерно на задното стъкло или на подгреваемите огледала. Какво друго трябва да направим? Охладителната течност. Следващото стъпало е, след като проверим изправността на нагревателите на стъклата, е да проверим дали работят чистачките. Но не само дали работят, тъй като много често в дълго време, когато не се използва особено задната чистачка, се случва да се образуват корозионни продукти в поклонената ос, тя престава да работи и двигателчето се изгаря. Хубаво да се проверят не само дали се движат във всичките режими, но дали зачистват стъклото, защото много често водачите забравят да сменят своите така наречени пера на чистачките. И особено нощем при валеж, когато чистачките не почистват особено добре, видимостта за водач, когато е на пътя, е доста влошена и може да доведе до неприятни последици. След като проверим изправността на чистачките, хубаво да се провери наличието, нивото и качеството на течността за измиване на стъклата. Тя трябва да е ниско замръзваща течност, има пак съответни уреди, с които може да се провери температурата на замръзване. И ако е необходимо да се подмени, особено ако е замърсена, визуално някои казанчета позволяват да бъде видяна визуално, тъй като някой път вътре се образуват ниситни кристали, които водят до запушване на дюзичките. И като казах дюзичките, в никакъв случай да не забравяме, да направим някакво впръскване, да проверим изправността на дюзичките, в които се впръсква течността върху стъклата, тъй като чест дефект е и се пренебрегва много често от водачите, и да бъдат запушени дюзичките и те да не могат да се разпръсква течността върху стъклата. По този начин може да ги регулираме. И да ги регулираме като положение върху стъклото, не просто да пръскат някъде в пространството. И да ги отрегулираме и да ги почистиме. Като почистването всеки може да го извърши с една много тънка игличка за шиене, вкъщи всеки планово се намира.
вкара се в отворчето, леко се действа без усилие, тъй като ако се щупи игличката, повреждаме на самите дюзички. И със същата игличка, с леко движение, можем да променим посоката на траекторията на пръскане. Следващото нещо, което е хубаво би трябвало да се провери, това е нивото на обхващата течност и нейна температура на замръзване и качество. Много често наблюдавам, че водачите не подменят обхващата течност на автомобила, както препоръчват автомобилните производители за обикновената течност от 3 години, за long life ниско замръзващи течности, така наречени червена антифриз, около 5-6 години. Тоест 2 пъти по-голям плавък. Хубаво да се следи не само нивото, но и чистотата. При някои производители на автомобили, характерно за техните двигатели е образуването на корозионни продукти в охладителната система, които корозионни продукти се наслагат в топлообменника или така нареченото радиаторче на парното, води до неговото запушване, което прави го неефективно, просто едно тяло седи отпред и... Да, и освен всичкото останало, дискомфорта при пътуването е най-малкият проблем. По-големият проблем е, че при едно движение, особено в есенно-зимни условия, когато имаме рязки температурни разлики, повишена влажност, се образува конденс по стъклата. И ако на нас не ни работи ефективно парното на автомобил, ние не можем да се преборим с този конденс и това намалява видимостта, а оттам значително и активната безопасност на автомобил, на водача и на автомобила в цяло. По-натам бих се спрял също, би трябвало да се провери нивото на маслото, кога е сменявано. Много водачи вече не се грижат така сериозно за своите автомобили. Кога е сменявано, дали е сменено на време и при необходимост да бъде сменено. Преди беше трудно да се здобие човек с течности, които предотвърдяват замръзването на нафтата в горивния резервоар. Сега на всяка бензиностанция може да се намерят. Моят съвет е обязателно се здобийте с такава течност, може да се консултирате с ваши приятели, които имат опит в тази насока, тъй като едно замръзване на нафтата в горивния филтър и по горивната система води до сериозен проблем. Автомобил угасва директно от пътя и ви оставате в най-неподходящото място по най-неподходящото време. Така че хубаво такава течност вие да имате. Така наречените добавки. Добавка за ниско замръзване, да повишаване температурата на замръзване на горивото. Много хора го пренебрегват. Хубаво е да се издириме веригите. Оборудването за зимни условия, вериги. Е най-важното. Дали ще са металните класически пръстени, стоманени. Те, дето на спрей, дето си говорихме преди малко, всичките били ефективни. Всички са ефективни, стига да ги имаме. Той ми подсказа наскоро за гумени стелки, тъй като и те от зор заман, нали, така понякога могат да помогнат. Да, помагат при не съм се сблъсквал точно с такъв проблем. Стъргалка за лед задължително трябва. Една е така за всеки случай джобна лопата сгъваема, сечиво някакво. Това е особено задължително за хората, които са любители на по-екстремното пътуване и не искат зимно време да посещават по-високо планински пътища, където въпреки доброто почистване, снегопочистване, винаги има проблем. Най-малкото е, че дори някой път се налага да сам да си разчистиш място да паркираш, тъй като не можеш да ставиш автомобила на главния път. И хубаво да има сечива, за които през зимата да могат да се използват, включително ръкавици, топли ръкавици, да се тръгва на път с топли дрехи винаги в автомобила, да не се така да си мислим, че като автомобила парното не е превъзходно, ние можем да тръгнем едва ли не по къси ръкави, на път всичко се случва. Една най-малко неизправност в охладителната система и водача ще изпита истинския сибирски студ върху себе си. И да се залагаме за работа и да покажем на нашите приятели какво точно трябва да свършат, за да са добре подготвени за зима. Добре, да започваме. Значи, първото нещо да проверим течността за измиване с тъкмовилатела. За съжаление, при този автомобил няма възможност да бъде контролирано нито качеството, нито количеството визуално, тъй като казанчето се намира под автомобила, но достатъчно е да сме сигурни, че сме освободили някакъв обем от казанчето и да използваме някаква ниско замръзваща течност, която да долеем
Моят съвет е в никакъв случай не закупувайте ниско замръзваща течност, готова за употреба. Винаги закупувайте концентрат. Защото имам горчив опит, включително с присипване на концентрат, да замръзне в казанчето. Така че доливаме, допълваме с ниско замръзваща течност. Готово. След което, разбира се, изпълнявайки предупреждението, че не трябва да отваряме капачката на разширителния съд в топло състояние на двигателя. Ако двигателът е топъл, ще трябва да изчакаме да се охлади 10 минути 15, след което може да отворим капачката. На някои разширителни съдове има белези от външна страна, по които може да проследим колко е нивото. На други има вътре поплавък, който показва нивото на охладителната течност. На трети има отсек в самия отвор. Може да измерим температурата и да видим с каква чистота е самата течност. Визуално. Взима се проба. Поставяме много малка част от нея. Искам да предупредя, че уредите, които се продават в различни търговски центрове с цена от 5 до 10 лева и представляват един поплавък, точността им се кори към плюс-минус 10 градуса. Така че не се доверявайте на такива уреди. Един поглед е достатъчен. На този автомобил точката на замръзване е минус 32 градуса, което е абсолютно достатъчно за нашите условия. Винаги точката на замръзване трябва да бъде много по-ниска от реално очакваните температури. Включително в София аз съм преживял температури от минус 23-24 градуса зимно време. Следващото, което би трябвало да се провери, това е нивото на останалите течности, на маслото в двигателя. Изваждаме винаги пръчката. Хубаво е тази операция се извършва на студен двигател на хоризонтална площадка. Забърса се внимателно пръчката, поставя се обратно, напъхва се плътно до край и се изважда. И се проверява нивото на маслото. Ето, на този автомобил нивото на маслото е малко над половината между деленията за минимум и максимум. Което означава, че може да бъде още експлоатиран. Аз лично препоръчвам да се долива масло, когато то падне под половината между минимум и максимум. Като имайте предвид, че между минимум и максимум на 90% от автомобилите обема е 1 литър. Т.е. когато маслото е на минимум, ако долеем 1 литър, ще отиде на максимум. Това го казвам като предупреждение да не се препълва мазилната система. Проверяваме нивото на хидравликата. Пак желателно е на студено. Пак отново забърсваме. Виждате ли, тук има деления. Това е минимум, това е максимум. Завиваме отново капачката. Изваждаме и поглеждаме. Тук сме на минимум. Би трябвало да се долее малко количество течност в хидравличната система. Като много внимателно трябва да прочетете какво пише върху капачката. Каква течност експлоатационно трябва да се използва при съответния автомобил. Много автолюбители смятат, че всички автомобили използват АТФ. Не е така. Главно при автомобилите марката Volkswagen Audi, там се използва друг вид течност и не само при тях, и при някакви други. Така че внимавайте да не се смесват различни видове. При Citroen е особено опасно, там се използва една минерална течност, която няма нищо общо с АТФ, LHM, няма нищо общо с АТФ, те се пресичат и е опасно да не повредиме хидравличната система. Този автомобил, който в момента проверяваме, има на него един много съществен дефект. Той е замърсен с шума от падналите листа от лесения листопад. Много водачи пренебрегват листата, винаги измиват автомобила вътрешно и външно и не премахват шумата.
Искам да ви кажа, че в моят практически опит съм стигал до откриване на автомобили с изгоряли компютри, повредени модули, с включително повредени аларми, наводнени автомобили, от това, че листата не се почистват под капак. Хубаво да вземем листата, чисто механичен принцип да ги почистим. Защо? Те могат да запушат две неща. Първо, отворите, в които въздуха попада в купето, по този начин, намалявайки притока на въздух отвън в купето навътре, стъклата започват да се изпотяват зимно време при температурни разлики. При някои автомобили листата попадат точно така, че този въздух не може да прониква правилно. И второто нещо, което е още по-опасното явление, винаги тук някъде, на този автомобил се намира ето по капота амортисьорчето, има отвор, в който при валеж водата или при мина на автомобила да се изтича. Но ако този отвор е запушен с шума, водата не може да се изтече, оттам ще проникне в купето или ако в тази част на автомобила се намират електронни компоненти, както е при някои автомобили, модели на Audi и на Volkswagen, както при чистачките, моторчето на чистачките се поврежда и други проблеми могат да се създадат. Затова в никакъв случай не трябва да оставяме есенната шума под капака на автомобила. При този автомобил спирачната помпа се намира под филтъра, левия филтър на салона. Ако човек е по-претенциозен автомобилист, ще демонтира филтъра на салона, за да провери нивото на спирачната течност. Няма да го демонстрирам, защото това е строго индивидуално само за този модел. Знам, че хората използват много марки модели автомобили. Хубаво е спирачната течност да бъде подлагана на тест от време на време, поне един път годишно, тъй като най-важната характеристика за спирачната течност е нейната точка на кипене. И ако точката на кипене се намали, а това се получава, когато в спирачната течност попадне влага. Влага попада там, защото тя е силно хигроскопична, т.е. самата спирачна течност поема влагата от въздуха. И когато автомобилът се използва в места, където има повишена влажност, тази спирачна течност може да повиши своята съдържание на влага и оттам температурата на кипене да падне. Което означава, иначе казано, че ако използваме автомобил с спирачна течност с ниска точка на кипене, при експлоатация може да се получи газова тапа в спирачната система, при често използване на спирачния педал, при спускане на наклон, а то не може да бъде избегнато, особено при автомобилите с автоматични скоростни кутии, и може да се получи да стигне до там, че да остане автомобил без спирачки. Така че хубаво да се посети сервис, който може да се измери това нещо. Има два основни уреди, но няма да влизам в подробности на тази процедура. Това изисква професионална помощ. След като свършим с тези процедури, хубаво е да направим един визуален оглед на двигателя, да няма течове на масло, на антифриз. И както виждате, в този автомобил доляхме охлаждаща течност в казанчето. И ето, че в горната част на казанчето за чистачките, и ето, че в горната част явно има пропуск някъде, пробив, и част от течността изтече под автомобила. Така че желателно този съд да бъде сменен. Сега ще изпробваме чистачките дали почистват стъклото, дали работят във всички режими на работа и дали почистват правилно стъклото, а не само да се движат по него и да издават някакъв грозен скърцав звук. Тук има нужда от малко регулиране на аутдюзите, тъй като тя разпръсква течността малко в ляво, не точно пред водача.
което може да бъде, казах, извършено с една финна игличка, без да се употребява много голямо усилие. Но състоянието на чистачния автомобил е сравнително добро, работи на всичките режими. Акумулаторната батерия на автомобила трябва да бъде проверена, както казахме. При различните автомобили тя е позиционирана на различни места, дали при двигателен отсек, дали под някои от седалките, дали в багажника, както при този автомобил. Хубаво да се използва специализирано оборудване, с което да бъде проверено състоянието на батерията. Тъй като много често водачите казват, той акумулатора завърта стартера, значи не ми е за смяна. Но при съвременните автомобили с изключително много електроника, когато акумулаторната батерия с намалял капацитет, може да се получи явлението да завъртиме на стартера дори да заработи, но автомобила да не запали, тъй като напрежението пада, но модулите не могат да разчитат информацията, която трябва да се зачете. И оттам най-често се подава грешна команда, че имобилайзера не може да прочете информацията на ключа, т.е. счита, че имаме опит за кражба на автомобила и автомобила не може да запали. Това е често срещано явление при Opel Corsa 3 цилиндъра, при някои модели на Mercedes и така нататък. Така че хубаво да посетиме сервис, който да е специализиран в тази насока. Такива сервизи са или сервизите, в които се продават и магазини акумулаторни батерии, или сервизите, които предлагат електроуслуги, или някои по-голями и по-добре оборудвани сервизи. Най-малкото, което трябва да извършим, е един визуален оглед на батерията, да няма окиси натрупани по плюсовата и минусовата клема. Ако има, то те трябва да се премахнат най-често с най-обикновена чиста вода и четка, и след което клемите да бъдат намазани с технически вазелин, или ако нямаме, поставя се грес или двигателно масло, важно да бъдат обмазани, да не могат да проникват окиси по тях. Малко водачи знаят, че ако клемата на акумулаторната батерия се окисли, тя не трябва да се почиства с шкурка, а само с ножче, леко се остъргва своя окис и се отмива с чиста вода, бърза с чисто парцалче, с чиста вода и се поставят клемите обратно на място. Ще използвам момента, че сме отворили багажника на този автомобил, да ви кажа още няколко неща, които трябва да притежавам, преди да предприемем някакво пътешествие в зимни условия. То е, че трябва да имаме някакви уреди, с които да може да почистиме образували се сутрин рано лед върху стъклата на автомобила. Най-различни пособия се продават. Ако нямаме такива, може да импровизираме, включително с парче гума с прав ръб или парче пластмаса с прав ръб. В никакъв случай не е метал, тъй като ще се нанесеме дръскотини по стъклата. Хубаво да притежаваме в багажника така наречените вериги. На пазара може да намерим най-различни модели и производители. Най-важното е да прочетем внимателно опътването за тяхното използване, както и размера на гумите и джантите, на които могат да бъдат използвани. Съществуват и така наречените течни вериги във вид на спрей. Те също са много ефективни. Имам опит с водачи, които са ги използвали и споделят, че действително имат много добър ефект. Особено при движение в планината, когато искаме да посетим зимни курорти, там температурите са изключително екстремни сутрин. Затова е желателно да имаме в багажника също така кабели за подаване на ток, и то качествени, не най-евтините, просто неколко да ги имаме, действително може да си свършим работа. И никому не би попречило едно еластично въже за тегляне, тъй като понякога, не дай Боже, се налага и изтегляне автомобила от затънало състояние в някоя преста. По-взискателните вече водачи се слагат брадвичка, сгъваема лопатка задължително, защото неприятностите идват някой път и ни изненадват, когато най-малко очакваме. Следващата стъпка, която предлагам да бъде използвана от водачите, е да използваме най-различни средства, които предотвратяват залепването на уплътнителите на вратите. Ето ще демонстрирам тук едно средство, което се нанася по
уплътнител. Всички те са на принципа на силиконови съдържания. Това нещо го използваме, за да предотвратиме замръзването на уплътнението към вратата и при опит да отвориме, може да повредим уплътненията, което е един недостатък, а втори, че може да се стигне до неотваряне на вратата. В тази връзка много водачи решават да посетят някой зимен курорт и решават, че автомобилът не е достатъчно чист, отиват, измиват автомобила и тръгват на път. И може да се окаже, че те даже не могат да излязат от автомобила или на другата сутрин изобщо не могат да влезат, защото докато се движат, да кажем, парното работи, загрява вътре обема, уплътнителите не са толкова замръздали, но на другия ден може да не могат да си стигнат до невъзможността да отворим автомобила. Така че моят съвет е преди път и преди падане ниско на температурите в никакъв случай да не се измива автомобила. Втория проблем, който може да ни бъде създаден, който важи особено за автомобилите, които нямат централно заключване, то е обледеняване на ключалките на вратите. Когато сутрин искаме да отключим автомобила, да е невъзможно да го извършим, пак има различни средства, които са предназначени или в вид на спрей, впръскат се в ключалката, или пък в вид на гел, който по същия начин впръсква се в включалката, за да се размръзне, да може да улесни достъпа до автомобила. И няколко финални думи да кажем. Винаги, когато предприемате някакво пътуване, особено извън града при зимни условия, спазвайте също съвета. Преди да напуснете града, напълнете своя резервоар с гориво догоре, тъй като не знаете при какви пътни условия ще попаднете. Знаете, през миналите зимни периоди имаше задръстване по магистралите, тежки пътно-транспортни происшествия, непочистване на пътища и се налага понякога да се състои с голяма часове в зимни условия. Не дай си Боже да се получи някаква неизправност, която да доведе до отказ на двигателя, вие ще загубите и отопление, затова никога не надценявайте своя автомобил и своите възможности. Винаги тръгвайте на път с топло облекло, топли обувки. Даже някои водачи си поставят и одеяла в автомобила за всеки случай аварийен, тъй като при една аварийна ситуация това може да бъде решаващо дори за вашето физическо оцеляване. Винаги следете ограниченията на скоростта на пътя, дори карайте със скорост по-ниска от дадения пътен знак, тъй като при зимни условия автомобил е изключително лесно може да поднесе на пътя и да се озовете в канавката, което води до големи неприятности. Това вече го говорихме на темата за зимни гуми, като заговорихме, вече може би е ред да ги поставяме и тях. Това от нас са съветите за подготовка на колата за зимата. Ако имате въпроси, ще се радваме да ви отговорим. Чао и до скоро! Чао!